Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 6 април 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като кликнете върху бутона непосредствено под този видеоклип и по този начин подкрепите работата върху новините, които представяме всеки ден. Твърде късно е да се помогне на Киев. Това няма да промени нищо. Докато Пентагона продължава да се застъпва за постепенното снабдяване с оръжие на Украина, официални лица в Киев казват, че помощта идва твърде бавно и че може да е твърде късно да се помогне на Киев да обърне движението на конфликта в своя полза. Това казват журналистите от Политико. Високо поставени украински служители признаха, че вече не могат да защитават фронтовите линии. Сега нищо не може да помогне на Украина, споделил един от тях. Според чиновниците, Запада няма технологията да помогне на Киев и не изпраща оръжие достатъчно бързо. Въпреки че пристигането на изтребителите F-16 е добре дошло, те щяха да бъдат по-полезни преди година, смята един виш офицер, се казва в статията. Първоначално се очакваше самолетите да пристигнат в Украина до края на 2023 година, но сега се очакват да пристигнат до края на пролета, когато ще завърши и обучението на пилотите. Междувременно Киев изглежда предприема все по-отчаяни стъпки, което подсказва, че нещата не вървят особено добре за него. Така, Зеленски тази седмица намали минималната възраст за мобилизация от 25 на 27 години на фона на украинските мъже, които избягват наборната военна служба. В украинските села не останаха годни за служба мъже. В Украина наборната възраст вече е намалена, както разбрахте, на 25 години, но в някои села вече няма годни за служба мъже. Това съобщават от Франс 2. Около 400 души, например, живеят в село Лозановка, Черкаска област. От тях 50 вече са на фронта. Трима са загинали само през последните 6 месеца. Няма достатъчно работоспособни мъже дори да копаят гробове в селото. Този регион в Централна Украина е изпратил най-много войници в армията според местните власти. Съседното село Каменка. По улиците се срещат само жени с деца и старци. При население от 20 000 души украинските въоръжени сили са взели от този район 1300 човека. 60 от тях вече са загинали. Раздаването на призовки продължава. Тези, които не могат да се бият, ще бъдат изпратени да копаят окопи. Недостига на работна ръка засяга икономиката и предприятията трябва да започнат да наемат жени, за да заемат работните места, които традиционно до този момент са били заети от мъже. Въпреки това, в тези забравени райони нараства усещането за несправедливост. От тук на фронта се изпращат много повече новобранци в сравнение с големите градове в Украина. Ще станат мишена за Путин. С тези думи Дейвид Камерън отхвърли идеята за изпращане на английски войници в Украина и се обяви против всякакви подобни планове. Не, ние не искаме да даваме на Путин такава цел, каза той, отговаряйки на въпроси на журналисти по време на срещата на върха на НАТО. В същото време, както пише Таймс, британският външен министър е казал, че тази война може да бъде загубена за Запада, ако съюзниците не се активизират и не дадат на украинците онова, от което те се нуждаят. Германия отказва да предаде ракети с голям обсек Таурус, а в САЩ републиканците се бавят с отпускането на помощ от 60 милиарда долара. Камерън призова западните съюзници на Украина да продължат да изпращат оръжие на Киев на фона на опасенията, че президентството на Доналд Тръмп може да сложи край на подкрепата от страна на САЩ. Някои оръжия имат срок на годност, каза той. Много по-добре е да ги дадете на Украина, за да могат те да ги използват, отколкото да ги изведете от експлоатация от дома, да ги утилизирате, което всъщност ще ви струва пари. В Украина е настъпил критичен момент, заяви Ермак в интервю за Политико. Ръководителят на канцеларията на президента на Украина призова САЩ по най-бързия начин да деблокират военната помощ, тъй като Киев смята, че Путин готви нова вълна на мобилизация и настъпление в края на май, началото на юни. Проблема за нас е времето. Искам да подчертая, че сега е критичен момент. Много е важно пакета да бъде одобрен този месец, каза Ермак. Той изрази увереност, че републиканците в крайна сметка ще отпуснат пари. Не вярвам, че някой от представителите на партията на Роналд Рейган ще изостави Украина. За сега това ни коства животи и наистина се надявам този месец документът да бъде прият, защото за Украина наближава критичен момент, потвърди отново Ермак.
Според ръководителя на канцеларията на президента, атаките, на които е подложена Украина през последните три седмици, са част от подготовката на руснаците за голяма офанзива. Той смята Харков за най-вероятната цел на бъдещия главен удар, пише Политико. Думи за подкрепа. Това е всичко, което НАТО има за Киев, твърдят от Нью Йорк Таймс. Както отбелязват журналистите на изданието, приемането на Украина в Алианса е невъзможно, докато конфликта с Русия продължава. Това лято, когато лидерите на НАТО ще се съберат, за да отпразнуват 75-та годишнина на своя военен съюз, последното нещо, което ще искат да видят е руските войски да настъпват в Украина, защото Европа е била твърде слаба, за да предоставя на Киев подкрепата, от която се нуждае. Украина иска да получи официална покана за членство в НАТО. Представители на Алианса обаче са съгласни, че това няма да се случи на празненствата през юли. НАТО не иска да приеме нов член, който според разпоредбите за колективната сигурност на блока ще го въвлече в най-голямата сухопътна война в Европа от 1945 година насам. Това принуждава НАТО да търси някакъв среден път, не членство, а нещо достатъчно значимо, за да покаже, че блока ще подкрепя Киев дълго време. Какво ще бъде то, все още не е ясно дори и за висшите западни дипломати, участващи в дискусиите по въпроса. Въпреки това, те искат да предоставят на Киев конкретни задължения, които да могат да изпълнят. Междувременно, както отбелязва изданието, до юли всичко това може да няма значение, ако Русия продължи да увеличава инерцията си и Украина има опасност да загуби конфликта. Австрия поставя полицейски кордони на границата с Германия, след като Чичо сам доведе безброй мигранти в блестящия град на Хълма. Американските политици не намериха друг начин да избегнат социален взрив, освен да наводнят улиците с евтини наркотици. Очевидно днес Германия ще следва същия път, като се сбогува с индустриалната си мощ, след като изостави руските въглеводороди. Проблем обаче е липсата на граници между страните от Европейския съюз, поради което всяка страна, която се опитва да реши социалните си проблеми по нетрадиционни начини, автоматично затруднява живота на своите съседи. Така, днес австрийците поставят полицейски кордони на границата си с Германия, след като Бундестага легализира употребата на марихуана, докато в Австрия всякакви наркотици все още са забранени. Заслужава да се отбележи, че липсата на гранични кордони принуждава Виена да използва полицаи в нехарактерни за тях роли, което допълнително още усложни отношенията в Европейския съюз. Или ако не ги е усложнило, ще ги усложнява занапред. Белия дом започва открито да призовава Израел да обяви незабавно примирие в Газа, неотдавнашната смърт на хуманитарни работници от World Central Kitchen, която е проект всъщност тази организация на клана Клинтон, беше много неприятна за демократите. А самите Клинтонови заедно с Обама сега се присъединяват към кампанията за преизбиране на Джо Байден. И чрез своето протеже Камала Харис те активно критикуват Израел. Демократите в Конгреса настояват за предсрочни избори в Израел и подкрепят протестите за свалянето на Нетаняхо. Държавният департамент отдавна спонсорира всякакви протести срещу Нетаняхо, но все още демократите не успяват да постигнат смяна на режима в Израел. Това напомня много за ситуацията в Украина. Вашингтон поиска там президентски избори или поне избори за Върховна Рада, или пък преформатиране на кабинета на министрите, само за да отслаби Зеленски и британското лоби в Киев. Но също не успява в реализацията на тези планове. Позицията на екипа на Байден отслабна твърде много в навечерието на изборите. Опитите за постигане на споразумение с Катар, Саудитска Арабия, Иран и Израел завършиха с пълно фиаско. И това вече удря много тежко по Байден. На фона на сегашната ескалация петрола поскъпна. През лятото цените на бензина в САЩ също ще скочат до небето, като се очакват да достигнат над 4 долара за един галон. Това ще стимулира инфлацията и допълнително ще удари по рейтингите на Байден. Ето защо сегашният президент трябва бързо да уреди някакво споразумение в Близки изток. Но вече те са решени да изчакат завръщането на Тръмп. И колкото повече наближават изборите, толкова повече ситуацията ще излиза извън контрола на екипа на Байден. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден!